главете на майната си. Майната му на баща ми и неговата физика. Всепризнатия гений, влюбен в себе си и в своето величие, който се превърна в клон и служени за някаква студентка. Нивна лигла, майната и на нея. Майната ви. Майната и на Джули с нейните емпатични способности. Сякаш знае всичко. Сякаш няма нищо за казване, е събрала в себе си целият гняв на света. Майната му на шибаното и мълчание. Майната и на родителите, изради които е такава, радвам се, че ги е подпалила. Майната им на всички родители. Майната и на майка ми, която никога не ме потърси.